Съобщенията на българските и византийските хронисти за цветуща и плодородна земя се покриват напълно с миналото и настоящето на днешен Таджикистан. Уседналото стопанство и скотовъдството са характерни и за двата народа. Полските дейности и вършитбата се извършват до толкова сходно, че ако не знаехме, че сме в Централна Азия, бихме предположили, че гледаме филм за българското село. Експедицията ни буквално е засипана от сходства и прилики в поминъка на таджики и българи. Ябълки, грозде, праскови и кайсии са част от богатството, с което природата дарява трудолюбивите таджики. Донежгох е София, дар Българистан. Я знаю, что в советской исторической литературе преобладала мысль, что Болгария является тюркского происхождения. А вот то, что вот ваша делегация приехала с такой задачей изучить досконально, изучить прошлую историю болгар и найти какие-то научные ответы на эти вопросы, меня, честно говоря, я приветствую. И мы рады, что вот благодаря вот этой цели, которую поставили перед собой, вот в течение нескольких лет у нас уже появляются какие-то общие знаменатели. И я думаю, что благодаря вот вашей поездке, наверное, у нас как-то мы сможем в дальнейшем сотрудничать с болгарскими учеными в решении вот тех проблем, о которых вы говорили. Разговорът ни с професор Гафуров неминуемо засяга и антропологичните черти на българите. Меньше всего Болгария похожа на тюркоязычных народов, потому что тюркоязычные народы отличаются, во-первых, узостью глаз, а Болгария абсолютно противоположна этому. И во-вторых, вот черты лица болгар больше похожи на ираноязычных народов, нежели на тюркоязычных. Например, вид похожи на горных таджиков и таджики, которые живут в Зеравшанской долине и на Памире и в других горных районах Таджикистана. Потому что все-таки таджики долины немножко отличаются от таджики, которые живут в горных местностях, поскольку в долине все-таки в течение многих веков территория Центральной Азии была объектом нападения, завоевания различных тюрко-монгольских народов, и это не могло не оказать свое влияние на даже вот черты лица, поскольку происходило смещение, ассимиляция с другими народами долинных таджиков. А вот в горных местностях, благодаря недоступности, таджики, скорее всего, сохранили свою первоначальную как бы, вот, черту, поэтому вот, в горных местностях больше сохранилось все это. И вот те, кто вот приехали сюда, в большинстве вот похожи на горных таджиков. Вот сейчас в Таджикистане идет возрождение вот национальных возрождение национальных обычаев, обрядов, возрождение былой национальной культуры, чувство уважения к собственной прошлой истории. Свастиката е може би най-безспорният арийски символ. Дискредитирана от фашистите през 20 век, дълго време тя бе встрани от полезрението на учените. Този универсален знак първоначално е идеограма на Слънцето.
За индийците той е символ на Шива. Будистите в цяла Азия го използват като стилизиран знак на небесното светило. Свастики откриваме дори и в най-високите села в Памир. Нашият интерес е продиктуван от наличието на свастики и по българските земи. Запазените артефакти от ранното средновековие са свидетелство не само за делниците и празниците на управляващите, но и за безкрайните битки и опити за отстояване на територии. Майсторски и битови образци на майоликата и керамиката са зафиксирани от нашия екип. Тепърва колегите ни ще сравняват заснетите музейни експонати с българския археологически материал. По същия начин постъпваме с традиционните костюми и атрибути. Зад витрините окото на специалиста открива дори при бърз оглед определени сходства с нашите носии. Някои шевици, орнаменти и атрибути се срещат по пътя на българите от Кавказ до земите на днешна България. Всичко това трябва тепърва да се провери. Впечатлява ни не само сходството на монетите и плитките в традиционния костюм, но и наличието на няколко характерни атрибути, напълно идентични в Централно-азиатския регион и при българите. Набелязваме като продуктивно и бъдещото изследване в областта на нумизматиката. Вероятно е трудно да се открият паралели между средновековната ни калиграфия и персийските стилове за оформление на книгата. Въпреки това, отделяме внимание на най-големия Коран в света, съхраняван в музея на приказния Самарканд. Първите сведения за държавата Балхара получаваме от древните персийски и индийски източници – хроники, епически поеми и богослужебна литература. По време на Ахеменидската империя тази земя е наричана Бактрия. Като такава се споменава от хронистите на Александър Македонски, а по-късно и в цялата европейска и византийска хронография. Експедицията ни се интересува от антропологическите особености на съвременните планински таджики, сочени от множество изследователи за идентични или сходни с древните българи. Разполагаме с данни от преселенията на нашите предци в Кавказ, Приднестровието, Северното Причерноморие, територията на Волжка България, средновековна Панония, Северна Италия и дори част от Бавария. Най-богат материал има на Балканите. Потегляме към долината на река Зеравшан, областта Фалгар, насочени от професор Гафуров. Ибн Хордотбех твърди, че през 3 век след новата ера, във владенията на първия сасанидски владетел Ардашир I Папак, владението Болгар
произнасяно днес като Фалгар, се управлява от Борджан шах, т.е. от български владетел. Инцидентите по пътя и нощното прекосяване на половин Таджикистан са обичайните спътници на всяка сериозна научна експедиция. Зад всяко предположение или откритие стои огромен изследователски труд, напрежение на волята и изпитание за духа, освен задължителната квалификация на пътешественика. Утрото ни посреща с вкусни мекици в предградията на окръжния център Айни. Търсейки началото, дори и на хляба, ние се отбиваме в местната мелница. Експедицията преминава през селцата Лангар, Санистан и Зосун. Най-сетне достигаме до Томин, където успяваме да се срещнем и